Добро утро! Добро утро от мен, Bear Grylls от Филибето. Днеска рано сутринта станах, понеже пак влезнах в една така дъбова горичка и слънчевка хубава, доста мокра явно от дъждовете вчера. И така исках да ви покажа на живо някои гъбки, които срещнах. Само да обърна. Ето вижте хабитата. Млада дъбова горичка. И тук видях едни гъбки, дребнички, които са хубавки. Така, като ги гледам, да ги обърна, да. Лакария лаката. Хамелеоновата гъба. Вижте какви са приятни и хубавки гъбки. По-разходим да поразгледаме. Охо, има. Това са сиво-виолетовите гълъбки. Те са хубави и лесно разпознаваеми. Тази е малко старичка. Ето даже някакво насекомо тук си похапва от нея. Ламелите стоят едни такива мазни и не се чупат като на другите гълъбки. Та е една от хубавите гълъбки, но аз лично не я събирам. Макар че така има и по-млади екземпляри. Това е опаразитена булка. Млада, паднала. Да обиколим. Ето. Пак една сиво-виолетова гълъбка. Ето пак ще ви обърна, за да я видите. Ето и ламелите. Понацапах ги, но са мазни и нечупливи. Кожицата се бели до половината от около средата на шапката. Сега да видя тук едни хубави гъбки. Ето ги, вижте ги, моите любимки. Булки. О, какви са хубавки тези. След малко така ще си поигра да ги набера. О, вижте ги. Прекрасни. Право прекрасни. Някой загубел даже се е гризнал. Или друго животинче. Вижте колко са хубави. Вижте колко хубаво долу се вижда. Жълтото пънче, жълти ламели, бялата волва и хубавия и оранжев цвят. Направо като металик. О, тук има още. И то доста хубави. Вижте я, вижте я. Такова е хубава и росна. Ох, тази погледайте как се е скрила. Чак даже не я видях, макар че е на 30 санта пред мен. Ох, каква е голяма, хубава зряла. Вижте каква волва има. Голяма. Озряла тази, може би ще остава да може да си пуска спорите. Защото вижте какви хубави виждам пак пред мен. Млади и свежи. Покажа пак отдолу. Жълтото пънче, жълтия пръстен, бялата волва. Вижте колко хубави и свежи гъбки са.